Плюс-минус по нова продължава. Днес станахме свидетели на заповед на министъра на здравеопазването Кирил Ананиев, с която се разрешават посещенията на музеи на закрито, галерии и библиотеки на открито и закрито. Посещения на кина се разрешават при допустима заетост на местата от 30%, разбира се, при спазване на всички мерки за социална дистанция и противоепидемичните мерки. Отварянето на моловете, обаче, от друга страна, ще е една от последните мерки и най-вече частта свързана с търговските обекти, защото моловете са отворени, но само за хранителните магазини и аптеките. От гледна точка на магазините, обаче, все още не са водени разговори. Това сподели Кирил Ананиев, министъра на здравеопазването, малко преди започване на правната комисия днес, т.е. към 1 часа. По тази тема ще говорим с Тяна Пресовска, собственик и управител на студио за красота, и Тодор Тодоров, собственик на магазин, опериращи в МОЛ. Здравейте и добре дошли. Най-вероятно тази новина и това изказване на господин Ананиев не ви харесва. Ами за пореден път ние сме в абсолютно неизвестност и най-лошото е, че не знаем какво да комуникираме с нашите служители, с нашите хора, с които сме работили години наред. Някои от тях са вече на борсата и съответно дори при самата идея да се върнат на работа, те имат задръжки, защото много добре знаят, че ако има второ извънредно положение или втора вълна, те няма да могат да се възползват наново от обезщетение на борсата. И съответно аз лично срещам този проблем, че много от хората дори не са сигурни към този момент дали искат да се върнат на работа в тези условия на неизвестност. Миналата седмица вие протестирахте. Кои са основните искания и аргументите за този протест? Силно казано беше протест, но не беше замислен като такъв. Не, в протест то, няма нищо лошо, но ние сме много по-либерални, защото осъзнаваме какви са нагласите в обществото по принцип към търговците. Ние все още търсиме и искаме и молиме така наречените администрации на търговските центрове да ни обърнат внимание. Ситуацията е безпрецедентна последните 100 години и никой от нас, нито те, не са готови в тази ситуация. Но те се държат безапелационно по отношение на условията, които имаме. Имате предвид, това ми беше следващия въпрос, преди да се търси помощ от държавата, има ли някаква комуникация с собствениците на молове, да може да уредите тези отношения, примерно да не се плащат найми в периода, в който са затворени моловете? Ето, има ли такава комуникация? Ето за това се борим. Ние, държавата, е последният елемент, който ще искаме помощ от нея, защото знаем в момента какво е положението, а и ние сме търговци. Ние може да се оправим в търговската среда. Ние знаем откъде, какво да купиме и как да го продадем. Въпросът и големия ни проблем е условията по договорите, подписани с моловете. От тяхна страна комуникацията към днешна дата е нулева. Има прецеденти. От всички молове ли има ли някой, които все пак... Официално нулева, като индивидуално по телефона и в лични оговорки се опитват... Нали, със всеки да видят какво би могло, но всичко е толкова в кратки срокове. Нали, какво ще направим следващия месец? Не се говори дългосрочно. Договорите в моловете са за едни минимум 5 години. Съответно, когато ние сме ги сключвали, на мен ми остават повече от 3 години до изтичане на срока на договора. И реално към днешна дата то абсолютно не е адекватен, защото социалистически проучвания показаха, че 70% от хората ги е страх. Едва ли те ще се върнат и дори да отворят утре моловете, да, те няма да са на сури, няма да дойдат при нас. Другите ми обекти работят, които не са в моловете и въпреки, че никога не сме имали забрана към косметичните студия, спада в оборота е с 70-80% спрямо миналата година. Съответно, такъв спад в един търговски център, каквито са моловете, това значи, че ние ще сме на тотални загуби и няма да може да покрием само наймите, какво остава за заплати, осигуровки, други разходи към доставчици, стока. Просто ние ставаме... Ясно и е категорично с колко ще е спада. Има колеги, които работят на улицата в момента, има колеги вече, които отвориха в градините в такива търговски центрове. Спада е между 60-70% отнесен спрямо оборота към същия ден на миналата година. Тоест, ние вече имаме яснота. Какво ни очаква? И на тази база
искаме да се разберем. В крайна сметка тия храмове са направени за нас. Дайте да се разберем, защото ние сме златната кокошка, която ви плаща наемите. Ние сме и тези, които внасят ДДС, осигуровки и така нататък. Проблема ни е икономически и социален. 5000 човека са на улицата. Регистрирани по нашите списъци. И сигурно още толкова са, които не са се регистрирали и още не знаят какво да направят. Ако обаче няма ответна реакция от собствениците на молове, кажат, че държат на спазване на подписаните договори. Какво вие може да поискате или бихте поискали от страна на държавата за промяна на този статут? Защото аргументите на Националния оперативен щаб са, че в моловете това социално дистанциране е изключително трудно, по ескалатори, което е самата истина. Да. Това сме го оставили по преценка на щаба. Ние искаме единствено и само от държавата регулаторна помощ, така, щото... Конкретно, може ли да кажете как? Ами, да организират една среща, защото ние ги търсиме и се удряме в една стена. С администрациите на МОЛ-ове. Да разберат, че ние трябва да говорим. Другия вариант е, както вече се почна в тази посока, да се изпразват магазини. Това ни е най-големият страх, между другото. Защото това са инвестиции. 1000 лева, 50 и 100 хиляди и нагоре. За да построиш един обект, а вие не знам дали знаете, обектът се дава 99% от случаите, ако не е наследен от бивш колега, на шпакловка и за маска. Тоест ние взимаме едни строежи и ги превръщаме в работещи заведения и магазини. Тоя страх да изоставим това цялото усилие ни спира и ни слага в шах да търсиме, да се молиме за комуникация. Има ли реакция от страна на държавата да опосредства една подобна среща? Има ли комуникация? Към момента не. Не сме търсили такава, защото считаме... А, официално не сте потърсили? Не, защото считаме, че още и е нормално место да занимаваме любимата държава, да намерим комуникация. Това са търговски правни взаимоотношения между дружества. Затова се и събираме. За да им светне лампата, защото да си говориме ние, без да занимаваме посредничеството на държавата. Но това е неминуема мярка. Държавата помогна и в момента банките са добрите. Те откликнаха, те ни помагат. Помощта държавата, която дава на малкия бизнес, който обеща от 5, от 3 до 10 хиляди лева, е прекрасна. Само, че тая помощ не искам и не трябва и не искаме да отиде да си платиме наймите. Тая е помощ, за да оцелеем. А така ще я преместим от джоба на държавата, който е нашия джоб, перспективно, в джоба на наймателите. Не виждаме смисъл. Тогава, като господин Макрон, защото има прецедент, нали, идеята да живееме в най-прекрасното място на планетата е, че може да виждаме и съседите. Е именно, че той направи една такава среща с големите наемодатели и от друга страна големите. В случая ние сме най-ощетени, малките наематели. Интересно е, че своя рода похвално, че вие търсите държавата през призмата на това да координира процеси, вие да се разберете ние с търговци, вашите търговски партньори. Ние ще се справим. Просто искаме някой да ни чуе. Не е съразмерно да плащаме такси услуги в размер, в който сме ги плащали преди пандемията. Разходите не са им такива. А от гледна точка на мярката 60-40, работеща ли е, подкрепя ли именно тези хора, които в крайна сметка, без почти никакви приходи, все пак компании, които искат да задържат персонала с оглед кризата да мине, дай Боже, които, по-рано. Обекти, по-бързо, които са затворили и нямат никакъв оборот, просто не виждам как би могло да е възможно. При положение, че ние освен разходи, ако поддържаме персонала, пак, както казахме, продължават да се фактурират такса, обслужване, някои от моловете да фактурират цели наеми, текат си други задължения, които ние имаме и наистина става невъзможно и най-ощетени са хората. Това е най-жалкото всъщност, че накрая хората и служителите са най-ощетените и те ще бъдат още по-ощетени на есен. Когато неминуемо ще има, чуваме, втора вълна, трета вълна, пандемията няма да свърши, това ще продължи, ние трябва да свикнем да живеем с корона, може би още година-две. Моловете няма да са най-предпочитаното място и това е ясно. Само, че ние с тези договори, които имаме още дълго време напред, избора за нас, като примерно за мен, това е или да приема каквото ми предложат, защото съответно отсреща нямаме чуваемост, или да се откажа и да зарежем всичко, което сме направили и на хората просто
Тоест, това или да се самоубиеме, или да се изнесеме, което е пак форма на самоубийство. Ние нямаме шанс. Което и за операторите на моловете също не е добре. Да, но те ги няма. Те са в Гърция, в ЮАР и няма чуваемост. Добре, на финала видяхме, бяха замесени вашите имена, свързани с собствениците на магазини, в организирания протест на 15 май. Вие преди предаването казахте, коригирахте това, че това е протест на заведенията, на хотелерите и ресторантьорите, но вие все още обмисляте дали да се включите. Да. Да. Кои са аргументите за да се включите? Ние подкрепяме техните искания. Абсолютно. Смисъл, трябва... В случая кризата ще е обща и ще засегнат абсолютно целия български народ. Така че както там страшно много хора, които и вече са на борста, не се знае какво ще се случва с тях, нивото на безработица расте, ние не искаме ние да допринасяме за това нещо. И всъщност моловете може да са последното нещо, което нали, на хората им се струва смешно, за какво са ни тези молове, но те хранят семейства. И нашето послание е точно това, да помислим за хората, които ще останат без работа, когато моловете стоят затворени и празни. За нас най-лесно е да оставим магазините и да фалираме като фирми, като юридически лица. Ние поемаме този риск като предприемачи. Само че тези хора, финални те са най-губещи. Думи, господин Тодоров. Финални думи, скъпи наймодатели. Просто се погрижете за нас. Ние сме вашите платци. Любима държаво, погрижи се и ти. Ние плащаме ДДС и осигуровки в момента на 5000 човек. Ние, ако че сме търговци, и ние сме хора. Много ви благодаря. Пожелавам успех. Следим темата, разбира се, с интерес.